Здравейте на всички, които ме гледате. Здравейте. Аз съм потребители на YouTube. Аз съм Марис Ревю, съм геймплейс и днес играем Minecraft Pocket Edition 0.11.0 Alpha Build 4. Така. Тук ще има една нова настройка, която е за езици. Обаче за жалост няма български. Това е смисъл си го направя за Русия. На руски. Защото аз уча руски. Така. Нека да започваме. Някой свят да почне да играем, например е той. Тук вече не ви трябва... Чакайте. Не ви трябва блок лънчер, за да слагате скиновете. Направо е така. Си ги слагате. Така. Вижте. Сега ще ви покажа. Така. Ето вижте. Това. Тук има някакви дънолодници такива. Например, това си слагам. И сега да ви покажа. Сега съм си с него. Не ви трябва скампали лънчер, с който ви трябва даже интернет за този лънчер. И така. Нека да правим нещо. Всъщност това е само ревю, да направим нещо. Имам нови неща. Както виждате, имаме чумпата, лутка, спаунер на прилеп, на сепия. Вижте, спаунах сепия. Ето има на прилепи. Има пажни. Всъщност то си ги имаше отдавна на тези пажни. Така. Има редстон купче. Те се умряха. Ето го. Има лодки. Ето лодката. Обаче тук лодката е малко по-различна. Вижте как изглежда. Борд. Искам се кача на лодката. Ето виж, така загрева наляво, така надясно. Така направо. Готина си е версията. И така. Ще взето. Това е... Всъщност не, ще има и такова. Може да си правиш и сървър тук. Мога да го кръста. Ще кръста сървъра, God. Симулатор. God симулатор. IP адрес 7894 567 25565. Задължително трябва да имате следващото 25565. После ще си включа сървъра. И ето вижте, предимството на тази игра също е нощ. За жалост не може да вали дъжд. Така. Това е взето ревюто на играта. Има някои предимства. И можете да видите дали ще ви стане кабелстон генератора. Трябва кабелстон. Къде ми е? Столи блок.
Така, значи, след 2, 3, 4. Слагаме тук последната генератора. Трябваше да е такова. Просто ще го загребе така. Това. Пусна чешмаша направо. Има и мляко. Съм ни добавя. И това ще ви дам, господа. Така. Това е взето на видео. Аз бях Борис Reviews and Gameplays. После може да снимам клипчета на моето PS Vita. Това сега сме към PSV. Абонирайте се за моя канал и до скоро.